Камера! Екшън! Вече сме в ефир! Камерата снима от точните 3 часа. Като се позаслуша, човек чува много. 51. Значи няма да работим така. 68. Значи не искам да сме шизофреници. Предния път тя ги правихме да върви. Сега вече съмнем. Да, ги прекараме всички. И нали е видеонаблюдение, би трябвало и да се вижда много. Или не съвсем. Ами да се ви разделим, айди. Това ще може да бъдеш една партия, две партии, три партии, че ли пет партии, които не представите? На пет, пет. 12. Ма това е 57. Ма ща си валидна. Така, валидна си е за партията. Чакайте се. Работен ден с ясно начало и неясен край. Това е съдбата на секционните комисии. Някои с опит, други за първи път, а може би и за последен. И така на следващите избори ЦИК ще трябва да обучава нова изборна администрация. Ще се опита да я привлече с повишените възнаграждения, а ние ще се питаме все същия въпрос. Защо пак грешки? Много писали и направиха една-две грешки там купчинките, я връщане ново и това се забавихме. Проверихме ги, пет пъти ги проверихме, нямаме грешки. След първия тур на изборите в Пловдив, председател на една от комисиите се отказа и мястото му зае 83-годишния Васил Василев, без да знае защо въобще е там. Аз не съм бил на уроки, не съм бил тук на... И не разбирам нещата, не съм наясно. Аз бях в предните избори като член. Ви не знам правилата си, аз... Тя каза, че ще поеми. Той не знае за какво става въпрос и защо. И ми казва, аз не искам да съм председател. Чисто просто казаха ми да бъда председател. И тогава аз се обажа, той каза, вие не може да казвате така, че той е некомпетентен. Васил беше употребен. Отнесе срама на едно политическо решение. Не, членовете на комисии не са просто списък от хора. Или по-скоро не би трябвало да бъдат. Те са с различно образование и социален статус. Тях ги срещаме всеки ден на улицата. Това са нашите съседи или колеги. Те, комисиите, са изборът на партиите. И именно политиците носят отговорност за тях. А понякога става обратното. Крият се зад тях. Не търсят отговорност на местните си структури за избора, мият си ръцете, че някой си бил предложил някого за член на комисия и те му се доверили. А доверието е двустранен процес. Ние сме направили професионална централна избирателна комисия, но долустоящите комисии всъщност не са професионализирани и поради тая причина много често се сменят хората, които участват в тях при тези избори, поредица от избори, които участвахме. Само в един район, Русе, от 1900 членове на комисии са обучени 1100. Рекорд. Но какво от това? Грешки колкото щеш. Неколкократно през годините наблюдателите винаги са посочвали необходимостта от едно адекватно обучение на членовете на секционните комисии, което завършва с проверка на техните знания, а не формално обучение или едно, нека да се изразя така, претупано на 2-3 обучение за около час и половина-два. Хора, които не се занимават с изборното законодателство, не са толкова ангажирани с тези процеси, няма как да са добре запознати и да са добре обучени само в рамките на тези кратки обучения. Много от видеонаблюденията, които изгледахме с вас, не виждам умисъл. По-скоро непознаване на нормите, непознаване на законите, липса на информираност, какво е нарушение, какво е престъпление, всъщност липса на онази перспектива, която и на тях би им помогнала, на членовете на комисиите. В
тия бюлетини невалидни ли ще останат или ще ги оправяме нещо? Ако трябва да перифразираме култовата реплика от филма «Опасен чар», роднина милиционер, то в секциите по време на местни избори се получава роднина член на комисия, роднина член на комисия. Имаме много общини с един единствен работодател, което е общината. Тоест всички хора по някакъв начин са зависими от хората, които решават на територията на тази община и те решават за всичко. Имаме места, където притеснени от присъствието на кмета или негови застъпници, членове на избирателните комисии се чувстваха длъжни да направят нещо, да покажат. Включително и когато го правят с отворена душа, когато разпределят едни, не подкрепям никого или невалидни бюлетини, така по-равно между един и друг. Всичкото това е един политически натиск, който се усеща от членовете на избирателните комисии. Като политиците празнуват първите резултати, избраните от тях комисии продължават да работят. Съвестните, безкрупулните и апатичните. На тези три групи видеонаблюдението раздели комисиите. Не липсват и примери с секции, в които една или друга партия имат членове на комисията и не са получили нито един глас. Тоест, дори техните хора не са гласували за собствената си партия. Само ще поправи това нещо по-лъжа. Като в Малорад, където така известната Моника, предложена за член на комисия от една партия, преправя резултата за други. Практически във всички тези секции, които ние наблюдаваме, това са представители, излъчени от парламентарно представените партии. И се оказва, че партии, които имат национално представителство, имат гласове във всички тези райони, не могат да подберат от базата си симпатизанти и членове хора, които да осигурят базовото и нормално и спокойно протичане на изборния ден. За да имаме доверие, трябва да има една много по-съвестна работа в секционните комисии, дали да не има един постоянен състав от хора, които не просто са номинирани от партиите, но са преминали през някаква форма на селекция, познаване на изборния кодекс, респективно на методическите указания. За почти всичко у нас гледаме как е в другите държави. Опитваме се да си привнесем опит и да го приложим към родната реалност. Периодично се поставя въпроса за професионална изборна администрация, преброителни центрове или командироване на комисии. Всичко само в полето на добрите пожелания от експертите и ниската чуваемост там, където се коват законите. Например, в Гърция практиката, която се прилага, е председателят на всяка секционна избирателна комисия да е юрист, човек, който обикновено работи като адвокат в адвокатски кантори, но в рамките на изборния ден тези хора на първо място са добре обучени, а на второ място те се мобилизират, командироват се от името на държавата и отиват в секции, където няма хора завършени или юридическо образование. Ако, например, се разместят съставите на комисиите от едно населено място, отидат в друго населено място, тогава те няма да имат интерес към конкретен играч на терен, например. Обаче няма ли да е отговора на всички? Скъпо е. Вероятно, такъв ще е отговора. В крайна сметка населените места са не на такова голямо отстояние, както например в Щатите. Такъв бе отговора на Министерство на вътрешните работи, когато им казахме нека да се разместват полицаите, така че да може да не са запознати с мрежите от контролиращи в различните общини. И тогава от вътрешното министерство отговориха скъпо е. Искам да ги махаме! Лязоха петима да ме бият. Поради причината, че ги снимах как вкарват бюлетини в урната. Един човек влиза в стайчката, пуска, втори път пак, трети път. По няколко бюлетини един човек пуска по 10 на 15 бюлетини.
При над 12 000 секции с по 9 души в комисия, изборната администрация е колкото средно голям град – 110 000. Град, който има малко постоянни жители, а останалите се променят преди всеки вод и допускат грешка след грешка. Удобното оправдание и за победителите, и за загубилите. Чао, изборите София.